това видео ще ви покажа как се сглобява тапицирано легло Ария с табла Катлея на производител Genomag. За целта първо сме разпределили абсолютно всички елементи спрямо схемата. За всеки случай сме ги изброили да не липсва нещо, въпреки че рядко се случва. Сега започваме първо от пластмасовия дюбел, който трябва да бъде поставен в по-широките дупки. За целта ще ни трябва и чукча, за да можем да набием добре дюбел и да влезе напълно в ПВЧ. Това ще отнема няколко минути, за да можем да подготвим всички дъски за навиването на винтовете в тях. Така, след като побихме навсякъде пластмасовите дюбели, сега следва следващата част. Леглото се предлага с вариант за закрепяне на повдигащ механизъм. Затова имаме метални фитилки, които да можем да закрепим после повдигащия механизъм на тях. Така че започваме тях да ги попивам. Това е първата стъпка от подготовката за цялостното сглобяване на леглото. Отново ще ни трябва чукче, да можем да ги набием добре и да влязат плътно. Имаме общо 8 такива метални втулки и нещата стават доста бързо. Така направихме заготовката за повдигащия механизъм. Сега е ред и на опорните точки за подматрачната рамка. Леглото е предвидено да може да бъде с подматрачна рамка или да бъде с еднолицев матрак с вградена конструкция. В случая ние го правим с подматрачна рамка. За целта и за двата вида използваме тези трупчета. Тъй като не са предварително разпробити и нямат фиксирани места, използваме една тънка бургийка за дърво, за да си направим по две дупки на всяко трупче. По принцип са предвидени по два болта, които ще бъдат напълно достатъчни за всеки един вариант. Не пробиваме до-долу, просто го фиксираме на две места, да започне лек отвор, после да си улесним работата с монтирането им. Така го правим с всичките 8 трупчета и сме готови за следващата фаза. След като направихме заготовка на трупчета, които ще ни служат за опорни точки, сега е ред и да ги монтираме. За целта гледаме да бъдат точно, да нямаме отстояние от горната и от долната страна. Тъй като няма фиксирани места, направете го както естетически на вас ви изглежда добре. Не е толкова проблемно точно къде ще бъде позицията. Така, фиксирахме опорните дъски. Сега ни остава да сложим и ъгловите планки, чрез които се захващат по-голямата част от нещата на леглото. Като трябва да съобразим две неща, от коя страна ще бъде отвора, който прави закопчаването и от коя страна ще бъдат само навити. Това производителя го е фиксирал. Ето тук ще покажа. При пластмасовите дюбели, където е по-голямо разстоянието, се фиксират болтовете и така се фиксира планката. Като после при другото ще закопчае и когато закопчае от долната страна се фиксира с още един болт за по-голяма здравина. И сега започваме. Аз съм си подготвил няколко за фиксиране и започваме да навиваме болчетата. Леглото се предлага и без и с повдигащ механизъм, като нашето, което в момента сглобяваме, е с повдигащ механизъм и трябва да фиксираме механизмите вече след като сме фиксирали всички царги. Подготвяме механизмите, те ще бъдат закачени с същия тип болчета, който закачаме царгите, като сега ще ги монтираме на местата на металните втулки. Винаги гледаме първият да бъде фиксиран в подвижното ухо, така да можем да оберем луфта. Всички болчета трябва да бъдат добре затегнати, защото тук има голямо натоварване. Така вече захванахме всичко, захванахме амортисьорите.
Сега трябва да обърнем леглото, за да заковем фазера. Малко подробност, ако ще ползвате еднолицев матрак, сега е момента да закупим леглото върху матрака и да завъртим еднолицевия матрак. В случая ние ще сме с рамка, така че това няма да го покажем. Ще покажем обръщането на леглото. При нас имаме височина, така че го въртим както и удобно. Така, сгубихме фазера, сгубихме и таблата, като това, което трябва да обърнем внимание, че болтовете, които захващат таблата, трябва да бъдат малко под текстила и малко над текстила, защото там са опорните гради на таблата и има по-голяма здравина, когато се захване. Сега идва ред на сглобяемата подматрачна рамка на същия производител, както виждате, ето е в кашуна. Единият вариант за лесно сглабяне директно се сглоби на леглото, ако нямате място, както и пред нас мястото е посвършило. Така че започваме да си редим елементите и да си ги разпределяме. Средната дъска. Тази ни е една от крайните. Хубаво е да гледаме къде са дупките за сглобките, за да може всичко да напасне лесно. Първо ги напасваме. Другата. Монтажът е доста лесен, по принцип на една такава рамка, дори да не сте го правили, не повече от 20 минути ще бъде сглобена. И това са страничните. Тук също трябва да обърнем внимание как ги поставяме, защото има място за механизмите. Това са планките, като по този начин застават. В случая тази рамка идва неразпробита, което означава, че после ние ще се разпробием дупките за механизмите. Така, подготвихме се. Сега вземаме пластмасовите държачи за ръбите. И са 4 на брой. И четвъртия. Тези пъпки винаги трябва да са обърнати правилно, защото после доста трудно излизат. Пъпката трябва да играе ролята на контра и застава по този начин вътре в профила. Сега монтираме и другата част. Леко стрясък, докато не влезе достатъчно добре. Затова имаме и чукче при нужда. Готово. Така закрепихме външните гради на рамката. Сега е ред да сложим и ламелите. Първо поставяме обувките, които са по периферията. Накрая се поставят централните, заедно с ламела обувката. Има пластмасов нит, който помага за закрепянето й. Поставянето е по този начин. Нитчето е хубаво с чукче да влезе плътно. И така повтаряме операцията с всички обувки по периферията. Така, сложихме външните обувки. Време е да сложим и ламелите, като последно ще сложим по-малките ламели, след като монтираме механизмите към рамката. Затова започваме с по-дългите. Идеята да сложим външните обувки и после да сложим вътрешните, за да улесним работата с ламела. Вкарваме във външната, подготвяме си обувка, подпъхваме и слагаме така. След това отново пластмасовия нит от долната страна, но така не ни се налага да напъваме ламелите и да се чудим как ще влезе в обувката. И така, стигнахме до финала. Ето го е легло Ария с табла Котлея. Това е най-високата табла от серията на Ария.
Може да се изберат 3 вида табли: ботъм, текст и катлия. Текстилите са 10 цвята, които също могат да се изберат. Това легло е серийно производство и доста по-бързо можем да отреагираме с доставка. Вдигаш механизъм при нас комбинирано, може да бъде и без, може да бъде поставен еднолицев матрак. Високи предни царги и текстила от дамаските арии на Big-Tex. Следвайте ни за още видеа и ще намерите моделите в Интерматрак.